Утре предстои третото издание на Нощта на театрите. Какво включва програмата тази година? Ще разберем в следващите минути от организаторите на събитието Катерина Миланова и Мария Панайотова и режисьорът Антон Огринов. Здравейте и добре дошли! Здравейте! 16 града се включват, разраствате се всяка следваща година. Кажете ми какво предстои утре и как ще зарадвате всички любители на театъра и изкуството? Реално утре предстоят още от сутринта най-различни съдържания. Започваме с изложби, работилнички на различни тематики, в различните градове. Вече след това преливаме в спектакли, както детски, така и за възрастни, тинейджери и възрастни, защото така прелива нощта. И общо взето едно голямо разнообразие от съдържания, които отбелязват един празник на театъра. Знам, че от тази вечер всъщност в столицата стартирате под някаква форма Нощта на театрите. Разкажете ми за това, което предстои тази вечер, тъй като то също е много. Тази вечер е едно много вълнуващо издание на Пече Кучанайт. Това е един японски формат, доста интересен. Презентаторите имат 20 слайда, всеки по 20 секунди и в рамките на 6 минути и 40 секунди те трябва да споделят своя идея, нещо, което ги вълнува, нещо, което ги е докоснало и което смятат, че би било интересно на публиката. Имаме тема. Тя е какво се случва с мен, когато падне завесата или какъв съм, като ми падне пердето. Има и театър, има и живот, има и любов и въобще една доста широка тема и чакаме с нетърпение тази вечер в 20 часа в Cosmos Coworking Camp. Вашите зрители могат да заповядат, входът е свободен. Да се насладят на тези презентации. Да. Можете вие да ни кажете какво се случва, когато падне завесата. Ами аз ще говоря за това там днес, защото аз участвам в този формат. И при мен се случват много лоши неща. Лоши? Ами да, лоши, защото това е нещо много специфично. Хората, разбира се, не са в кухнята на театъра, но театър е някаква среща, както често казвам. И в зависимост от това как мине тази среща, в момента в който падне завесата, биха могли да се случат наистина много драматични неща между нас, които сме участници в това. Така че днес ще споделя какво, как точно аз го преживявам това. Има ли драма? Понякога има. Аз се срещам за такива моменти. А винаги ли е вината в актьора? Не, разбира се, винаги вината в актьора и затова е толкова мъчително да гледаш нещо, което не се е случва, но театър е нещо много специфично. Театър е наистина нещо изумително, защото всеки път може да мине по различен начин едно представление. То, разбира се, държи едно ниво, което е приблизително, под това ниво често не пада, но някой път има много кофти представления, някой път може да се случи едва ли не като божествено докосване. И затова всеки път е много вълнуващо, но би могло да бъде и много потискащо за режисьора, защото той не може да направи нищо, разбирате ли? Представлението... Чувствате се безпомощен. Да, представлението върви и то не се получава и ти нищо не можеш да направиш, просто трябва да седиш и да изчакаш да свърши. За съжаление, нямаме физическото време, за да разкажем в детайли за това, което предстои в 16-те града, но нека да обърнем внимание на това, което сте предвидили в столицата. Кои са най-любопитните инициативи, които задължително софиянци трябва да посетят? Ами има наистина много съдържания, но реално цялата програма на инициативата е в нашия сайт. Така че нашият съвет към хората е да погледнат програмата и да си изберат маршрут, защото така ние го наричаме. Има възможност през целия ден да се обиколят няколко неща, тъй като се опитваме да я структурираме по начин, който да позволява именно това. Иначе акценти, в смисъл, в театри, в клубове, галерии, има на много различни места театрални спектакли и перформанси, както е хубаво да се казва. Така че изложба нощни персонажи, която за трета поредна година реализираме. Тази изложба е благодарение на фотографа Павел Червенков, който снима нашите посланици. Една много хубава фотосесия се получи, много емоционална, с така, може би, от Крал Лир е заимства на концепцията и всеки може да открие в нея своята емоция, която
нашият посланник ще му вмени, като го погледне, заедно с фотографии на Павел Червенков от много известни спектакли, в които той е имал възможността да се включи. И къде ще бъде изложбата? Тя ще бъде на 4 локации. 3 места в София и на главната улица в Пловдив, като софийските места са Народния театър, Народната библиотека и Софийския университет. Входът е свободен, разбира се. На някои от местата изложбата ще бъде до края на ноември. Така че ако хората не могат да разгледат утре, могат да направят това до края на този месец. А кои са посланиците? Трябва да ги изброим ли? Можете да кажете някои от познатите български актьори са. Да, топ лица на театъра. Владо Пенев, Захари Бахаров, Юлиан Вергов, Владо Карамазов, Теодора Духовникова, Дарина Ангелов, Силвия Петкова, Ованес Торосян. Може би изпускам някой. Александра Василева. Имаме и балерина. Имаме, от Софийска опера Бориана и балет. Бориана Петрова. Мисля, че не пропуснахме никой, но Калин Врачански. Калин Врачански, да. И, така че, общо взето, ролята на нашите посланници е наистина да бъдат такива и чрез тази изложба те реално се опитват, макар и така дистанционно, да предадат някаква емоция към зрителите. Разкажете ми повече и за кампанията I Love Theater, нещо, което съпровожда нощта на театрите тази година. Ами да, всъщност тази кампания, нейната цел и идея е да провокира зрителите да споделят своята театрална история и по някакъв начин да кажат защо театърът им харесва и защо въобще това изкуство ги привлича. Така че нашите посланици са отново са тези, които канят зрителите да споделят своята история, като самите те споделят една много лична и не споделяна до сега тяхна история. Така че ние също бихме могли да приканим хората да споделят своите истории. Кампанията не приключва с утрешната вечер. Напротив, ще я продължим и бихме искали да съберем много интересни I Love Theater истории, така че да можем после да ги споделим. Проведе се и дискусия Театър 2016. Какво иска зрителят? Разкажете ми повече за нея и какво всъщност иска театралния зрител в България? Не знам, това е наистина много, това е много интересен въпрос. Тази дискусия ние трябва да намерим начин да я продължим по някакъв начин. Това е много, много интересен и много сложен въпрос. Това, което мен обаче със сигурност искам да кажа, че съм изумен, защото аз не бях много навътре в цялото това случване нощта на театрите до тази година. Но разбрах, ето какво иска зрителят. Тези две момичета са били допреди няколко години просто зрители. И изкушени от това създават това огромно нещо, което се нарича нощта на театрите. И в момента гостуват, вие им задавате тези въпроси. Разбирате ли, че това са две момичета, които обичат театър и просто се събират, имат идея и правят всичко това възможно. И това мен наистина ми изуми. И аз истински се възхищавам на такива хора. Така че един зрител може да иска да направи това. Но какво иска зрителя като цяло? Всеки първо зрителя не може да се каже... Някакси не може да се обобщи така. Зрителите искат преживяване, зрителите искат да се почувстват специални, зрителите искат да се докоснат до нещо, което да ги заведе някъде. Всичките тези представления, които се правят, за да угодят на зрителя, да някакси да им угодят по всякакъв начин, много често всъщност катастрофират, защото зрители иска да бъде заведен някъде, там, където не очаква. Това е като да искаш да угодиш прекалено много на някого. Той никога не му е достатъчно интересно. Така че зрителят не може да се каже точно какво иска. Това е много интересен въпрос, но знам със сигурност, че не трябва да се подценява и че не трябва да се правят фастфуд представления, които просто да си мислиш, че те ще бъдат възприяти, защото това омръзва ужасно много. Кои са постановките, които вие режисирате и къде могат да бъдат видяни? Аз съм режисирал различни постановки през годините. Постановките, които в момента си играят, едната се казва Арт в Сатиричния театър с Владо Карамазов, Юлиан Вергов и Захари Бахаров. Другата е Любовта на Анатолова в театър Сфумато. Има една постановка с Атанас Атанасов, която се казва Бурундангъл от Гълсеран. И така, това е, което се сещам в момента, което се играе. Имате ли си любими постановки
Определено сте запалени по театър, но някоя постановка, която наричате топ фаворит свой? Така сме гледали, може би, 1 000 000 пъти. Ами, много са постановките. В смисъл, това, което и Тони каза, че всяка постановка, в смисъл, театър е живо изкуство. И всеки път изживяването е различно. Тоест, независимо колко пъти си гледал една постановка, тя може да ти донесе различна емоция почти всеки път. Ново, като че ли всеки път? Да, да. Така че трудно е сега в момента да посоча, но арт, примерно, на мен също ми е едно от любимите представления. Хъшове на ръба също е нещо, което много силно ми въздейства. Така че има много постановки за мен специално. Аз не мога да кажа коя ми е най-любима. Добре, кажете тогава на хората, защо трябва да посетят Нощта на театрите утре? Ами, за да изживеят едно различно театрално преживяване. Всеки един от вас. Защо? Или не е задължително? Не е задължително, е. Той ще замисли за това. Докато той си мисля, да. Ще кажа, че всъщност това се случва веднъж в годината. Нещо като свръхдоза театър за наистина хората, които обичат театрите и театъра. И не трябва да го пропускат, защото това е наистина удоволствие и е възможност да видиш театъра и не само това лице, което е на сцената, а всичко останало, което е около това. Така че дори само заради това си струва да дойдат в Нощ на театрите, дори само на едно от съдържанията от всичките над 100. Дали съм го измислил? Да. Може и с цитат от някоя постановка. Не, няма нужда с цитат, но театъра би могъл, не винаги е, но наистина би могъл да бъде нещо, което да бъде буквално кръгълен камък в твоя живот. Понякога една постановка може да ти промени буквално живота. Наистина, театъра може да бъде много мощно изкуство, а в Нощта на театъра се играят толкова много интересни представления. Може би някой човек може да се случи това с него. Добре, много ви благодаря и успех на Нощта на театрите. А вие можете да видите цялата програма на сайта Theater Love. Как беше? Theater's Night. Добре. Благодаря ви.